движим на втори етаж на магистрала, а това над нас е всъщност магистралата на трети етаж. И на много места има 5-6 етажа. Ето това е отвън, как изглежда се. Това се нарича на китайски Хуопши Дунжен. Това е една от гарите, ЖП гарите. От тук се пътува от Гуанчжоу за Хонг Конг. И сега след няколко минути ще спрем и ще качим на влака в Хонг Конг. Това е чакалнята за влака за Хонг Конг. Ето през тия гейтове се влиза навътре, когато дойде време за влака. Тук се допира личната карта на китайците. Има и лицево разпознаване. Ето тук е показано всъщност личната карта. И вратите се отварят и всеки минава по-отделно, плюс се заснима. Не може да влезе случайен човек. Всеки се знае на кое място е. Всичко е перфектно организирано. Как ти изглежда отвън, когато се движим с влак стрела в Китай. Усещането е като да се движиш в джунгла с невъстъргачи във въздуха.